твърдо, което да може да успокои сърцето ми. Защото Господ е казал, вие сте войници на Христа, стойте на вашата канара. Слава да бъде на името Божие. И няма да говоря от себе си, а каквото Господ е дал да се води народа Божий, защото този народ го не е водил човека. Този народ е воден, движен от Святия Божий Дух, чрез песни от Святия Божий Дух. И каквото Господ е казал да говориме, това ще говориме. Когато Исаия се срещна с Бога, той вече не говорише от само себе си. Слушаше какво му се говори, когато Христос дойде. Слушаше какво му се говори и вършеше делата на онзи, който го беше изпратил. Затова и ние, ако сме работници и войници на нашия Господ Исус Христос, ще слушаме и ще говориме онова, което нашия Господ ни говори. И казва така, защото брата говори, че Бог е свят, свят Господ. Така говори Господ и на нас, за всички ни. В свято живеете вие, чада, в свято живеете като Христа, че Духът Святи е във вас, чада, излезте с делата от света, че Духът ми е във вас, чада, пример бъдете вие в света. Че времената отминават и мъки, чада, наближават, че ще срине всичко, чада, и ще настане пълна тъма. Стойте вие, чада, здраво сега, не отклонявайте от пътя. Че ще настане пълна тъма, ще затрепери цяла земя, ще се срине всичко, чада, къде ще се скрие тога света. Но вие бъдете в светостта, светостта на моите слова. Ангели ще пратя аз, за да приберат верните ми. Но кой от вас, мои чеда, ще да заслужи венеца? Че много от призваните няма да са от избраните. Избраните ще да са те, с които ходят в тесния път, в смирение и изпълнение. Изпълнение на Словото и се водят те по Духът ми. Духът Святи ми ли слушат и Словото ми изпълняват. Срещу плътта те възстават и тъй Духът ми възвисяват. Тъй те зачитат жертвата ми и кръвта ми, чада, те ценят. А те, с които тук възстават и Словото ми не изпълняват, тях ще оставя, мой чада, за страшния ден на съда. Компромис няма, мой чада, в ада ще бъдат с тези дела. Затова, мои верни чада, не се плашете ви от света. Щом изпълнявате Словото, ще ви приведа в лоното. Само в тесния път вървете, той е пътя за небеса. Че аз съм, чада, истината, че аз съм, чада, мили и пътя, че аз съм, мили и живота вече в небеса. А който си отваря своя врата, той ще отпадне, чада, от пътя. Че аз съм, чада, вратата, за да влезете в кошарата. Че всякоя друга врата ви води право в пъкъла. Зато изтреснете се вие, чада, заживейте в светостта на Словото, че там е, чада, истината, че няма, чада, друга врата, че само през мене са в небеса, че аз съм, чада, мой любовта, за верните устояли в духа. Но огън пояждащ съм аз за непокорните ми деца, че Духът Святи на тях пратих, но те не хаят за Духът ми. И ще си платят те за това с мъки ужасни в пъкъла. Ето аз пращам те слова и ги препращам за вас, чада, всеки да осъзнае, чада, кой е път верен за небеса. Отворете сърцата, чада, път те се поемете сега. Работете вие, чада мои, работете на нивите, че нивите ми озряха, а работниците намаляха. Работете вие, чада мои, народа да се спасява, че голяма е погибелата на този свят, мой чада. Станах аз, чада, жертва станах аз за света, всеки да има право, чада, на живот вечен в небеса. Но който не цени жертвата, той отива в погибел. Ще отговаря пред Отца, че тъй разнася съблазанта. Слово съм дал, мой чада, той е път за небеса. Който го, чада, не изпълнява, излъган, чада, остава. Вие сте войници на Христа, стойте ви здраво в битката. Господ е ваша закрила, той ще ви пази от врага. Словото ми разнасяйте. Навсякъде вие говорете, че аз съм жив и живея и милост имам към народа. В компромиси не живейте, живота си вие ценете, че той е изкупен с кръвта на вашия мил любящ баща, който Словото изкривява и тъй народ унищожава, съдът ще бъде пред Отца, а отплатата най-тежка. В Словото ми вие вървете и с делата си докажете, че вие не сте от света, а вие сте Божии чада. Здраво в пътя вървете, свобода си не търсете,
че свободата на плътта, смърт и тя чеда за душата. Време си вие не давайте, че време вие нямате, числото чеда се запълва, да не останете отнавън. Зато и що е за изпълнение, бъдете вие в смирение. Смирете си сърцата, чеда, и ще получите венеца. Срещу плътта възставайте, не и се покорявайте, че тя ви тегли към смъртта, смъртта чеда на душата. Ето това е истината, това е пътя към небеса, но който не изпълни Словото, няма да влезне в лоното. В лоното чеда на Отца, там и душите и живота. А ще да бъдат в ада на мъки страшни и свършими. Зато и стреснете се, чеда, сверете вашите дела, дали са те за небеса или водят в погибелта. Амин.